Изборният ден започна с протест на футболните фенове срещу досегашното ръководство и управление на Българския футболен съюз. Запалянковците се събраха пред главния вход на Националния дворец на културата в София, като успоредно с тях недоволството си изразиха и ултрасите в Бургас. Кандидатите за президентския пост на футболната централа бяха шестима, като двама основни фаворити – Димитър Бербатов и Борислав Михайлов. Последният влезе в сградата през вход А3, като така избегна срещата с медиите и привържениците. Бербатов пък бе в компанията на Стилян Петров и Мартин Петров. Преди гласуването, двама от кандидатите – Ивайло Дражев и президентът на Марица – Христо Христов – си направиха самоотвод. Друг кандидат – менеджерът Георги Захариев, пък обяви, че подкрепя Бербатов. Последваха изказвания на кандидатите пред делегатите, а по първоначално обявена информация право на глас са имали 483 клуба. Впоследствие се оказа, че бюлетината на един от 480-те гласували делегати е невалидна, а трима от присъствалите в залата не са гласували. Така Борислав Михайлов спечели битката с само 11 гласа повече от тези на Бербатов, като за победителя са гласували 241 делегати, за Бербатов 230, а за Христо Портучанов 8. След обявяването на резултатите, бившата звезда на Манчестър Юнайтед се качи на сцената и заяви съмнение за легитимността на изборите. Ще оспорваме, тъй като пак има съд, пак може да се обърнем на там, тъй като в крайна сметка наистина от присъстващите, ето ти самия го каза, и един глас не им стига, но те го извъртяха по някаква друга формула на гласуващите, които са били вътре. Конгресът бе свикан след подписка на една трета от клубовете у нас по инициатива на Димитър Бербатов. Първоначално от футболната централа отхвърлиха искането, тъй като съзряха грешка в документацията, а след съдебно решение бе насрочена датата 12 октомври. За спорта Тонер, Ваня Симонска.